ученици от спортните училища в Русе и Добрич мерят сили на приятелски боксов турнир в Крайдунавския град. Участват състезатели от общо 5 клуба. Да популяризираме спорта, както може и родители, приятели да дойдат да видят какъв е нашия спорт, че е интересен и си заслужава да се тренира. И това е насоката на това нещо, да стане един малък празник. Националната Ирини Сметов най-добре знае ползата от подобни турнири. Така израстват боксьорите, когато се трудят, когато правят спаринги, когато тренират постоянно. С опита ставаш по-добър. Аз вече тренирам 14 години и може би заради това трябва да записвам и децата си от малки да спортуват. В турнира участват ученици на възраст от 12 до 18 години. Мачовете трябва да покажат нивото им преди републикански, европейски и световни първенства.